Казвам се Кина Павлова Вълчева и съм на 64 години. В ръцете си държа всички мои дипломи от Софийския университет. Тук имаме от ТМТ завършено ВИПО 79-80, която откраднаха на 8 август 1999 година в цяла пълна чанта с документи на мен, на лицата ми, цялата самоличност. Дори тук има грешка, че съм забравила кога съм завършила и пише завършено 1981 година, когато вече дъщеря ми е била на една година и това са не само грешки, а просто лъжи. Тази диплома тук е магистър музикален педагог. Преди нея Кина Павлова Вълчева. Преди нея бакалавър. Учител по музика Кина Павлова Вълчева Николова. Тази добавка ми причини много неприятности. Все още не мога да се оттърся от тях, при положение, че съм разведена с господин Николов. Евгений Николов, който ме прибиваше, обаче неговият брат е съдия и той няма да си плати за грешките или греховете. Тази е от 2024 година магистър, пчелолог, учител по религия и православие. За тази диплома казах от ТМТ. На базата на нея беше издадена първата трудова книжка от Комбинат за радиотехническа апаратура Велико Търново от 27 юли 1980 година, която също е открадната с чантата. Тук това е удостоверение за културна организация, Международна фундация Звездица БГ, план с обществена значимост, не е стопанска цел, което аз основах фундация. Аз съм председател и съответно чрез Министерски съвет на Република България до Министерство на културата аз съм и представляващ на тази фундация. Никога не съм упълномощавала никой с пълномощно. Да, имала съм такива намерения след двустранната бронхопневмония 2022 година, когато щях да умра, ама добре, че е Господ. Ето, жива съм, макар че може би някъде някой ми е изкопал гроб. И това са удостоверенията за учител и за още нещо лично. Показах ги и тях, защото освен след кражбата, това се отрази на цялото семейство. Казах, че там беше самоличността на мен и на двете ми дъщери, Кремена и Наталия. До ден днешен някой ме игнорира като наследник, единствена дъщеря на Павел Вълчев,